Брати и сестри, моля ви да се помолиме за мен за изцерение на слуховия нерв на лявото ми ухо. Същото и за Теодор, 9 годишен, който има възпален лимфен възел и често боледува. Бог да ви благослови, сестра Елия. Теодор и Елия на брат Антонио и бележката е за Лили. Брати и сестри, молете се за сестра Лили, тя получи перде на очите и почти 100% е сляпа. Поради това е много отчаяна. Бог да махне това перде от очите и ние сме свидетели на сестра Здравка. Имаше перде на очите. И Бог е изцери. Ние се молихме. Тя един път на един лекар отиде, след това на втори лекар, след това намериха роднина лекар и той и е казал, за съжаление, диагнозата е вярна, имаш перде на очите. И ние се молихме за сестра Здравка. И лекара ни дал някакви капки на очите, за да узрее пердето, за да я оперират, обаче очите се възпалиха много, като на Лили, може би. И тя отива при лекара и каза, бе, нещо да не си сбъркал капките, много ми болят очите, я да видя. Ма за кого взимаш тия капки? Ами за пердето. Ама не имаш перде, бе. Какво перде? Не имаш перде. Разбирате ли какво прави Господ? Така че да се молим и за Лилия, ама Лилия да вярва, да не се колебае. Сестра Здравка от Божурище, къщата ѝ е напукана. Да се молим Господ да изпрати добрите, правилните майстори, да не я лъжат там. Напукването става и от земетресенията, които леки земетресения, но те правят пакости. Господи Исусе, изцери, моля те, сестра Лилиана, изцери главата й, не може да пази равновесие сестра Розалия. Знаете за коя Лилиана, която и със слуха не е добре? Тя редовно идваше и на боли на ливада. Добре. Да се изправим, да започнем и да се помолим и за тези хора. И после пак ще се молим. Благодарим ти, Господи Исусе Христе, че ни събра на тази следобедна молитва да се срещнем с Теб, с Твоя Дух. Ние не Те виждаме, но Твоя Дух изпълва цялата Вселена и Ти си особено там, където се призовава Твоето име. И особено там, където се чете и се проповядва пълното и чисто Твое Евангелие. Молиме Те да ни опазиш, да не се отклоняваме, защото напоследък има много откровения, че голяма част от християните няма да могат да влезат в Небесното Царство, защото се отклоняват и слушат лъже пастири, лъже учители, лъже пророци, лъже Христи и затова Те молим, Господи, да ни опазиш от всякакво отклонение, за да не загубим и душите си. Амин. Ние издигаме тези нужди пред Тебе и Те молим за сестра Ваня, майката на брат Димчо, паднала и си ударила коляното и ние Те молим да изцериш колената й. Молиме Те да изцериш очите и тя също има проблем с очите и Те молиме да възстановиш напълно зрението й. Перде, ако има, да бъде разкъсано това перде и тя да прогледне така, както сестра Здравка на времето изцери. Така Те молиме и за сестра Лили. Изцери окото й, изцери пердето й. Ако има кръвоизлив, моля Те да се махне този кръвоизлив
и тя да прогледне нормално, да вижда. Молиме ти за 9-годишния Теодор, на сестра Елия, сина и на брат Антонио. Помилвай го това детенце, ние знаем, че то дойде с много молитви и после молитви от страна на родителите. Ние те молиме това дете да го изцериш, да го помилваш. А тези, които са искали това дете да не идва на този свят, да се покаят, за да могат да бъдат и те изцерени. И сега, ако има някой, който да желае злото на това дете, дай му, Господи, да се вразуми, да се покае, да не отиде в ада. Молиме те и за майка му, Господи, и цери лявото и ухо, увреден и слуха след тая бронхоплемония, която прекара много мъже и жени, се оплакват, че ги ударило в лявото ухо. При мен е стана обратно в дясното, моля те и цери дясното ми ухо и цери лявото ухо на Елия, благослови Антонио и помилвай този дом. Милост, Господи Исусе, за сестра Лиляна. Изцери главата й, за да може да пази равновесие и да може да идва на нашите събрания. Смири се за тия нужди, Господи, помилвай ни, благослови нашето събрание, ръководи нашето събрание, помагай ни, дръжни в истината, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Бъди милостив към нас, благодарим и ти за тия откровения, които изпращаш. Господи, говори, говори на народа ни да се покаяме и ние християните да не би на празно да ходиме на църква, да не би на празно да изговаряме Твоето име. Смили се над нас и ръководи ни, Господи. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройце. Един Бог в три лица, слава на името Ти. Амин. Преди да пееме, ще ви прочита тук, едно по едно ще ги четем и тия откровения. Всеки път по едно откровение, по едно видение. Един брат е имал видение, че много християни ще се разминат със спасението, защото са се отклонили. Прели са лъжливи учения. Отклонили се от чистото и пълно Христово Евангелие. Миналия път говорихме за едно отклонение и непочитането на майката на Господ Исус Христос, да не се нарича Света Богородица, тя не е Богородица, ще ги повтараме тия, за да се напълнат в главите ни, защото тя не е майка на Господ. Тия учители, които това учат, няма да видят лицето на Бога. Този брат е имал такова откровение, че много пастири ще се будат там, дето не очакват, защото проповядват една лъжа. Да не се почита майката на Господ Исус Христос и да не се нарича майка на Исус Христос. И затова ще повтаряме тия неща, за да се набият главите ни, да си загубим и душите. Защото, разберете ме, не искам да се препирам с никакви пастири, с никакви учители, но трябва да приемаме чистото и пълно Христово Евангелие, без примеси от изток и от запад. Малко ще прочета и тук за заболяването на хората, защото ние главно си събираме за нуждите на хората да видим някои неща. Но искам да ви запомните тия неща и тия стихове да си ги запишете, ако трябва. В Новия Завет, некъде сега не си спомням къде беше, ще го намера, пише: напишете си тия заповеди на вратите, на спомците на вратите, запишете ги на стените. И сега има някои брата и сестри, като отидеш в дома им, има различни плакати,
на които има стихове от писанието, от Библията. И това нещо не се одобрява. Некои считат, че това е идолопоклонство и така нататък. Но това е добре, за да може да ги помним и тия неща. И ви моля да се извадите от Лука 1 глава, 41 до 43 стих. Да го запишете и да го залепите на стената си. И да не ги вярвате тия пастири, защото той брат е видял, че ада е пълен с пастири. Ада е пълен с евангелски пастири. И те проповядат тая лъжа. Че Дева Мария не е майка на Господ. Не е майка. А чуйте какво казва писанието. Когато Елисавета чу поздрава на Мариан, проиграма младенецът в утробата им. И Елисавета се изпълни с Духа Святаго и извика с висок глас и рече: Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба. И откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ? Елисавета не знаеше нищо за срещата на Дева Мария с Архангел Гавриил. Думите, които Елисавета изговаря, са думи на Святия Дух. И уния пастири, които говорят, че Дева Мария не е майка на Господ, хулят Святия Дух. И ще се събудят там, където няма да очакват. Хулят Святия Дух. Това са думи на Святия Дух. Тя не е майка на Господ. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Запомнете го това. Запишете си ги на стената. Защото ще дойдат такива учители, лъжепастири и ще ви кажат, това не е вярно, тя не е майка на Господ. Разбрахте ли? Няма да ги цитирам другите, но това по този въпрос ще поговорим малко. И после ще попеем. Ето какво е сънувал един брат. Да не се оплашите, но по-добре е да се оплашим. По-добре е да се оплашиме, защото е страшно. Аз знам, че ме обвиняват, хулят ме, наричат ме лъже пророк, лъже учител. Моите сънища били от дявола, видените ни били от дявола и така нататък. Обаче в съдния ден ще се види кой е от дявола и кой е от Бога. Кой е от Бога и кой е от дявола. И така той, брате, сънувал сън. Сънувам, че съм в нормалното си ежедневие, в някакво село и едно същество до две ми каза, трябва да дойдеш с мен. От къща на къща минаваше през селото и това беше процедура, която никой не можеше да прескочи. Бяхме общо трима човека, тръгнахме с него и се озовахме в друг свят. Според мен беше ада. Вървяхме през тази земя, а навсякъде имаше такива същества, едни по-големи, други по-малки, грозни и силни. Имаше една голяма кула посред ниските постройки. Стигнахме до нея и се качихме на последния етаж. Там видяхме нещо като съдебна зала и поставиха най-отпред. Зад нас имаше от тези същества, а пред нас едно голямо бюро с много орнаменти по него. Появи се същество в женски образ с дрехи като царица. Много красива, облечена, но пълна с злоба. Тя ни каза към тримата: отречете се от Бога и приемете нашия Бог. Сатана за ваш господар и ще ви пусна да си отидете. Ще служите на нас и него и няма да ви убиваме. Такъв страх ме обзе при входа, при вида на цялата обстановка и тези думи, които направо кънтяха в сградата. Паднах на колене и започнах да се моля на Бога. Предадох духа, душата и тялото си в ръцете ми. Докато се молех, ми минаваше тази мисъл,
че ще ме убият и че това ще бъде края. Много страшно беше. В съня си се сетих за двама човека, брат Петър и брат Димчо, какво и двамата бяха говорили. Аз бях в средата, а в двете ми страни другите хора. Тази царица попита този отляво, ти отричаш ли се от твоя Бог и приемаш ли нашия господар и за твой господар? И докато го казва, се появиха два демони от двете ни страни, огромни, силни, със страшни зъби и вериги. Мятнаха заплашително към нас веригите. Човека прие Сатана и се отрече от Бога. След това попита мен. Бях на колене с наведена глава. Минаха ми сумът и мисли през главата. Сложих ръка на сърцето си и като я махнах оттам, на ръката ми видях светлина и образа на Господ Исус Христос пред мен. Казах и, че не мога да се отръка от Бога. Тя се ядоса много и каза на големите демони, след като пита и другия човек да ме отведат в някаква клетка, от която нямаше излизане. Попита и другия човек, дали се отрича от Бога? А той отговори, не знам, не съм сигурен, трябва да помисля. Започна да го изкушава с различни дарове и той се съгласи. След това двама големи демони, около 5 метра високи, ни взеха и започнаха да вървим през тази земя. Другите двама знаех, че ще ги убият по някакъв начин. През пътя се молих на Бога в мислите си, а с очите си вижда хора, които са измъчвани в огнени реки. Реката не беше бърза, нещо като течна лава течеше бавно. Около реката имаше демони с железни черни камшици, които викаха по хората и ги удраха по главите, щом се подаваха над огнената река, за да си поемат въздух. Всички хора истерично пищяха, плачеха и викаха. Нямаше за тях никаква надежда. Никаква надежда. Можех да видя всеки един от тях, защо е в реката. Блудство, прелюбодейство, предателство, убийство, хулене, отказване от приемането на Бога. Ненапълно покаяли се хора, които вършиха цял живот, но соти пред Бога все се покаиваха на думи, но никога не бяха стигнали до истинско покаяние. Искаха да са с Бога и с света. Вървяйки по край реката, която минаваше в дясно от нас, а в ляво виждах големи котели с отвори по страните си, някои с по 8, други 12 отвора. Тези котли бяха за пастирите, еретици и предателите на християните. Вкарваха вътре човека, като котела беше пълен със сяра. Слагаха капак отгоре, който човек не можеше да го отвори и отстрани. На дупките се нареждаха демони с копия и пробождаха непрестанно човека вътре. Такива звуци страшни идваха оттам, че нямам думи да ги опиша. Продължихме да вървим и тези двама, които се отрекоха от Бога, демоните ги хвърлиха в реката. След това в далечината видях една килия. Знаех, че тя е за мен, но преди да стигнем се появи ярка светлина, от която демоните паднаха на земята и се появи врата пред мен. И една река с бял ръкав от небето ми даде златен ключ. Взех ключа, отключих вратата и минах. Там видях ярка светлина и изпитах мир, след което си събудих. След около час тази песен ми се запя. 475-та. Где ще прекараш вечността? Така ще прочитаме по едно и друго видение.
Дема всичките наведнъж да ги четеме, за да не се объркаме. Но сега ще изпееме тази песен. 475. Имате ли песнарки? Имате ли нещо против да четеме тия откровени? Не. Не. Нещата стават много сериозни. Тази жена, която той е видял като царица, украсена със златна корона, това е Изавел, за която пише в Откровение. Това е лъжливата църква. Църквата, която ще казва, не се притеснявайте, сега съжалявам, че го казвам, два пъти пускам белег и там се говори за сексуалните изживявания. Че може да се прави, мъжа и жената могат да правят каквото си искат. Така ли? Не. Така ли? Само едно нещо искам да ви припомня. Едни нечестивци в превода на библейска лива са наречени скотове. Едни скотове нападнаха слугинята на един левит и цяла нощ я изнасилваха от Вениаминовото коляно в Гива. И той левит, тя умря. Разсече на 12 парчета и ги прати по 12 колена. И знаете ли какво стана след това? Щеше да изчезне едно коляно от Израел. Вениаминовото коляно. Избиха ги и само тия мъже, които избягаха в пустинята при някаква скала, останаха живи. От това, от този грах, от тая мръсотия и се рекламира по телевизията. Най-великото щастие, което Бог е дал на човека, е секса. Това го каза пастир по телевизията. Това ли е най-великото щастие? Секса. И така, момчета, момичета, хващайте се за секса, защото иначе ще изгубите щастие. Добре, оженете се, събирайте се, живейте. Но не дейте да рекламирате това, което... А тук вижте, къде, кои са в реката? Блудници и прелюбодеи. Блудници и прелюбодеи, които не са се покаяли. Не са се покаяли или са се покаяли формално. Имаше един младеж там в Конгрешанската църква. Казва брат Петър, писна ми да се изповядвам. Отивам, изповядвам се и отново върша същите гнусни грехове. Така, намерете 475. Димчо, тук ли си? Айде. Те ще прекараш вечността, мислиш ти грешни, че сега безсмъртна имаш ти душа, те ще прекараш вечността. Oh, I will pray.
prekaraš večnosta. Dušo, pokaj se tozi čas, tek se prijeme tvoja spas. Toga ti možeš mu kazat, tek se prekara večnosta. Върху твърди обещания. Върху твърди обещания стояш, аз прославям своя от всички дяж. Ще обласям с хвалите му напред, слава вишни ще ти в тостя. Христовите обещания, здраво на Христовото Слово. Не се отклонявайте ни наляво, ни надясно. 300. Сред бурите на този живот Исусе Спасител, света вирният грях поход Исусе Спасител, ето чуде
Спаситель, за всичко той нужен, это святый Искупитель, Иисусе за мен. Приятель и на врагов, это святый Смостар, приятель нам за векове Иисуса признава. Это верен приятель, за сица той нужен, този вечен приятель Иисусе за мен. Зря скръпи свет святего, та душа за се бори, но сам Иисус на Голгота за нея се моли. Милости съчувствител, отатъй тъй нужен, ето този Искупител, Иисусе за мен. След всички хори и смъртта ще нас да повика, но той тази тъмнота обръща в почивка. О смъртта избавител, за цял свят и нужен, тот божествен спасител Иисусе за мен. 303. Надявам се, че я знаем, но не си носим и песнарките. Сред скърби и вълнения по моя земен път, Исусу се надея, Той пази от греха. Той ми е щит и помощ и елеканая, към Него хвърлям кофа. Пане се боя, ославен Спасител и вечна канара, в Него оскърлям сред буря котлата, и аз съм уверен, че Той ще ме държи и че ще плувам с Него на сила. Душата ми той пази от грех и от плата, и сладък мир ми дава шума на бурята. Когато изпитания налитат върху мен, на милостта му чакам и съм блажен. Славен Спасител и вечна канара, в Него аз твърдям сред буря котлата, и аз съм уверен, че Той ще ме държи и че ще плувам с Него на все вълни. Той ми е вот приятел и верен корчия, вълните управлява и ефти бурята. На Него уповавам във време на беда, и щом го аз потърся, там е всегда. О славен Спасител и вечна канара, в Него аз вървям сред буря котлата, и аз съм уверен, че Той ще ме държи и че ще плувам с Него на си вълни. Часа на изпитня, той облаците пръска, сиява бурята. Тогас през кара виждам за бурни океан, за мен приготвен слава.
niti živam. Oslaven Spasitel i večna kamara. Така стигнахме до 16 глава на Деяния на светите апостоли. Апостол Павел стига в град Дербия. Той пристигна в Дербия и Листра. И ето там имаше някой си ученик на име Тимотей, син на една жена юдейка, който бе повярвал и на баща Елин. Той ученик имаше и добро име между братята в Листра и Икония. Него поиска Павел да вземе със себе си и като го взе, образа го заради юдеите, които бяха по ония места, защото всички знаеха, че баща му беше Елин. И като ходеха по градовете, поръчваха на верните да пазят заповедите, отредени от апостолите и презвитерите в Йерусалим. И тъй църквите се утвърждаваха в вярата и на брой се умножаваха всеки ден. Като преминаха Фригия и страната Галарийска, те не бяха допуснати от Духа Святаго да проповядва Словото в Асия. А като дойдоха в Мисия, опитваха се да идат в Витания, но Духът ги не пусна. И като отминаха Мисия, слязоха в Трода. Пред нощта се ви на Павла видение. Стоеше пред него един мъж, македонец, който го молеше и думаше: мини в Македония и ни помогни. След това видение веднага поискахме да тръгнем за Македония, понеже разумяхме, че Господ ни е повикал да проповядваме там Евангелието. И тъй, като отплувахме от Троада, стигнахме направо в Самотраки и на другия ден в Неапол. А оттам в Филипи, който в тая част от Македония е първи град, римска колония. В този град престояхме няколко дни. А в съботата излязохме извън града при една река, дето имаха обичаи да се молят, и като седнахме, говорихме на събралите се жени. И една богобоязлива жена от град Тиатир на име Лидия, която продаваше багрени плодове, слушаше и Господ й отвори сърцето да внимава на това, що говореше Павел. А когато се покръсти тя и домашните й, помоли ни и рече: ако сте ми признали за вярна Господу, влезте и живейте в къщата ми. И ни придума. И като отивахме на молитва, срещна ни една слугина, у която имаше дух да предрича, и докарваше голяма печалба на своите господари с врачуването си. Като вървеше след Павла и след нас, тя викаше и думаше: тия човеци са раби на Бога Всевишни и ни възвестяват път за спасени. Това правеше тя през много дни. А Павел, отехчен, обърна се и рече на духа: в името на Исуса Христа заповядвам ти да излезеш от нея. И духът излезе в същия час. Тогава господарите й, като видяха, че изчезна надеждата им за печалба, хванаха Павла и Савла и ги завлякоха на тържището при началниците. И като ги доведоха пред воеводите, казаха: тия човеци, които са юдеи, бунтуват града ни и проповядват обичаи, каквито ние
като римляни не бива нито да приемаме, нито да изпълняваме. Тогава тълпата налета върху тях и воеводите раздраха дрехите им и заповядаха да ги бият стояги. И като им наложиха много удари, хвърляха ги в тъмница, па заповядаха на тъмничния стражар добре да ги пази. Като получи такава заповед, стражарът ги хвърли във вътрешната тъмница и нозете им стегна в клада. Посред нощ Павел и Сила се молиха и славяха Бога и затворниците ги слушаха. И изведнъж биде голям трус, тъй че тъмничните основи се поклатиха. Веднага всички врати се отвориха и оковите на всички паднаха. А тъмничният стражар, като се забуди и видя, че тъмничните врати са отворени, извади меч и искаше да се убие, понеже мислеше, че затворниците са избягали. Но Павел викна с висок глас и каза: „Да не си сторил нищо лошо, защото всички сме тук.“ Той поиска светило, втурна се и разтрепера, падна пред Павла и Сила. И като ги изведе вън, каза: „Господари, какво трябва да правя, за да се спася?“ А те отговориха: „Повярвай в Господа Исуса Христа и ще се спасиш ти и целият ти дом.“ И възвестиха Словото Господне нему и на всички, които бяха в къщата му. Като ги прибра в оня час, през нощта уми им раните и веднага се покръсти сам той и всичките му домашни. И като ги заведе в къщата си, сложи им трапеза и се зарадва с целия си дом, задето повярва в Бога. А когато се съмна, воеводите пратиха градски служители, които казаха: „Пусни ония човеци.“ Тъмничният стражар обади за това на Павел. Воеводите пратиха да ви освободим, понеже проче: „Излезте сега и си идете с миром.“ Но Павел им рече: „След като ни биха пред народа без съд и хвърлиха в тъмница нас, римски граждани, сега тайно ли ни пускат? Не, нека дойдат и ни изведат сами.“ Градските служители обадиха на воеводите тия думи и те се оплашиха, като чуха, че са римски граждани, и дойдоха, та се извиниха пред тях, изведоха ги и помолиха да излязат от града. А те, като излязоха из тъмницата, отидоха у Лидини, видяха братята, утешиха ги и си тръгнаха. Амин! Една история от ежедневието на апостолите. Биха ги и състояги. Пет пъти са ме били, казва, ми удариха юдеите, от 40 удара без един. Три пъти са ме били стояги, с камшик са тия пет удари. Три пъти са стояги, един път с камъни. Това е живота на апостол Павел. Дали е такъв живота на нас, днешните християни? Малко нещо, ако ни подгонат или ни кажат накриво, сме готови да роптаваме и да мрънкаме. Но тук да се спреме за един случай с тази пророчица, тъй като тук ще видим в тия откровения, във вторник и в събота, че той брат е видял, че много пророци се намират в ада, че много съвремени пророци и съвремени тълкователи и говорители и пастири са осъдени, защото са пророкували лъжи, защото са пророкували неща, които да угодят на хората. Да угодят на хората. И аз ще кажа едно такова лъжливо свидетелство, което не знам коя. Аз съм го описал това, коя година беше. Но сънувах сън. Иди,
във втора 50-на църква в Хаджи Димитър и кажи църквата да се моли, защото се подготвя катастрофа на самолет на аерогара София, да бъде избегната тази катастрофа. Ще ти прекъсна един пастир от провинцията, а ти го попитай, той поема ли отговорността за това, което има да стане на аерогара София. И аз отидах, но не видях такъв пастир от провинцията. След службата, пастира помоли, ако някой има откровение, видение, сън, да сподели нещо, и аз казах сина. Тогава стана един пастир от провинцията, Георги Годжаров се казваше, и казва: брат Петре, няма да стане никаква катастрофа. Ти си дошъл тук да занимаваш хората с политика. Няма да се молиме за такива откровения и видения и сънища, които не са одобрени от пастирите. Ако имаш друг път сън или видение, ще дойдеш по-рано на църква, ще го разкажеш на пастира и той ще прецени дали трябва да се каже или не трябва да се казва. И така, има ли други видения? И една сестра стана и каза: когато се молихме, видях едно видение, че брата пастир и всички ние сме облечени в бели дрехи и вървиме по една поляна, на една планина. Пастирът е пред нас в бели дрехи, ние сме бели дрехи и вървиме към върха. И пастирът каза: брати и сестри, ето такива видения давайте бе. Абе такива хубави видения дайте, не като тия на брат Петър, бе. Той само ни плаши. Но катастрофата на аерогара София стана и там загина един, не един, а два, ама мои колеги, папи беше единия, Стоянчо беше също с потрошени крака и това се изпълни. И ако църквата беше се молила, тази катастрофа нямаше да стане. Вие разбирате ли какви видения искат хората? Хубави видения, красиви видения, в бели дрехи. В бели дрехи. И всички казва, бехме в бели дрехи. И тогава аз сънувах друг сън, че отивам в същата църква, влизат двама ангели и един от ангелите ми казва: свали дрехите на този служител. Той беше дякон в църква. И аз казвам: ама неудобно е, как ще му свалям дрехите? Не ми е удобно. А той носеше един жезъл и като пана така с жезъла, закачи му дрехата тук отзад и я дигна. И отвътре този човек беше целия в кал. Всички ние сме бели дрехи. След това отиде при една сестра, хвана и дрехата тук, закачи я. Тя беше с зелена, помна зелена фанела някаква отгоре, обаче отдолу дрехата й блесна чиста и бяла. Един е с бяла дреха, а другият е с отцапана дреха. А тази сестра вижда всички в бели дрехи. Всички сме в бели дрехи. И ние си знаем колко сме всички в бели дрехи. Но тук виждаме какво се случва. Една жена, която минава там за... Ако е между нас, тя ще мине за пророчица. Нали? Вижте какво говори тази жена. Вижте какво говори. Тези човеци ви възвестяват път на спасение. Слушайте ги, тези човеци ви възвестяват път на спасение. Тя говори истина, тя говори верни неща. Обаче тя е врачка, тя е гадателка. И апостол Павел се обръща към нея, към духа, който е в нея и казва: излез от нея. И тогава, като видяха тия господарите, че загубиха възможността да печелят пари от нейното гадателство, от нейното врачуване, хванаха ги, набиха ги и ги вкараха в тъмниците. Но Господ извърши чудо
като ги освободи от тъмницата и така стана причина да се спаси тъмничния надзирател. И вижте тук какво е писано. Понеже ние спориме по тия въпроси и пастирите казват, не може водно кръщение, трябва да си вземе на 18 годишна възраст, трябва да познаеш, да се спасиш, да бъдеш новороден и тогава ще вземеш водно кръщение. А ние знаем защо е така. Защото имаше такова постановление на Централния комитет на партията, да не се кръщават деца и младеж. И тези хора изпълняваха това постановление. И като ги изведе ван, каза, господари, какво трябва да направя, за да се спася? Той е въпрос от нас, от всеки един от нас. Какво трябва да направя? А те отговориха, повярвай в Господа Исуса Христа и ще се спасиш ти и целият ти дом. И възвестиха Словото Господне нему и на всички, които бяха в къщата му, като ги прибра в оня час преди нощта, уми им раните и веднага се покръсти сам той и всичките му домашни. И всичките му домашни. Ето го, това е Слово Божие. А не, трябва да бъдеш новороден, трябва да ходиш тук 20 години на църква и тогава ще видим дали да те кръщаваме и какво да правим. И какво да правим? И всичките му домашни. Какво значи всичките му домашни? Баби, старци, деца, младежи, всички без изключение. Тук естествено тогава не е имало решение на Централния комитет на партията, за да не се кръщават деца и младежи. За това не се кръщават деца, защото има постановление. А 300, колко беше? 345 ли беше? Постановление на Централния комитет на партията. Забранява се кръщаване на деца и младежи. И така, но тук искам малко да поговорим за тази гледачка. Защото нашето събрание е такова, че ние се молим за освобождаване и развързване на хората болни, молиме си за болни. И сега отиваме някъде да се молим за някои болни или пък някои ни носят бележки тук и ги питаме тия хора, вярват ли в Бога, като ги досите тия дрехи, те вярват ли в Бога? И ами някои вярват, някои не вярват. Няма да стане, брате и сестри, не се заблуждавайте. Извинявайте, че трябва да ви го кажа, но използвате името на Илия Миланов и казвате, Илия Миланов казва, че Бог изцерява и вярващи, и невярващи. Аз не съм чул Илия Миланов да говори, че Бог изцерява невярващи. Първо, защото не вярвам, че той ще изопачи писанието. Исус казва, който повярва, ще бъде спасен. А който не повярва, вие кажете, какво ще му се случи? Е вече осъден. Той е осъден, как ще бъде изцерен? Брата и сестри, моля ви да се помолим за изцерението на сестра Виолета от Плевмония. Бог да я помилва и да я изцери. Амин. Благодаря ви. Ще се молим за сестра Виолета. Като казва, че е сестра, аз вярвам, че тя е вярваща. Брата и сестри, моля ви да подкрепите молитва мен и семейството ми за освобождаване и избавление от всякакви окултни, зли, нечисти сили, клетви и чародейства, които особено се проявяват преди и след посещение и служение в църквата. Амин, благодаря ви, ваша сестра. Особено се проявяват. А защо се проявяват? Ами защото идва Святия Дух и започва духовна война. И затова ние сега ще поговорим и за тая духовна война. Молитва за здраве на анонимно. Не искат да знаят името на този човек, за който ще се молим. Ние ще се помолим, но
казваме, предупреждаваме. Ако този човек не вярва, няма да стане. Няма да стане, защото изцелението при нас става чрез вяра. Чрез вяра и чрез покаяние. И така тая глава, това може да кажем. Сега искам тук да ви прочита някои неща на един англичанин, който говори за заболяванията и какви болести и каква е причината за тия болести. Къде може да сме болни? Може да сме болни в някои или от всички части на нашето същество – тяло, душа или дух. Душата също има три части – умът, емоциите и волята. Ние може да сме болни във всяка една от тях или във всички едновременно. Освен това, може да сме болни заради присъствието на нечист дух, демон, който действа в някоя област от живота ни. Така има шест основни области, в които може да сме болни. В тялото. Физическа болест в тялото е очевидно по-лесна за разпознаване. Когато някоя част не функционира добре или е повредена от нараняване или има инфекция, с която по някаква причина тялото ни не може да се пребори, се смята, че сме болни и имаме нужда от лекар. Може да е болен умът ни. Умът се различава от мозъка. Тук има голема грешка, че много християни вярват, че когато на човека ума не е добре, значи с мозъка не е добре. А мозъка може да е напълно здрав. А проблема да е духовен. Умът се различава от мозъка. Той е част от душата на човека. Някой може да е болен от рак на мозъка. Например, което е телесна болест. И в същото време да има здрав разум. И обратно, има много хора, които са забележително добре физически, без никакви болести на мозъка, но чието умове са напълно извън контрола им. Когато работата на ума вече не е плод на контрола на човека, ние казваме, че този човек е умствено болен. Може да бъдем болни в емоциите. Емоциите не са нашите чувства. Когато сме наранени в емоциите си, ние можем или да изразим нараняването си както трябва и да получим изцеление от болката, или да го потиснем, причинявайки си краткотрайна болка и понякога дълготрайна повреда от емоциите. Смачкани сме, нещо сме наранени, потискаме го, но го държим в себе си. Например, ако някое момиче е сексуално малтретирано, емоционалната и болка е огромна. Защо ми причинява такова нещо? Но от страх, какво може да и се случи, ако каже на някого, болката обикновено се потиска и не се разкрива, за да бъде изцелена. В резултат може да се получи дълготрайно емоционално нараняване и демонизиране, а това би имало опустошителен ефект върху живота й. Понякога нараняването не излиза на повърхността с години, докато, например, брачното взаимоотношение не се разпадне поради сексуални проблеми. Може да имаме заболяване във волята. Много хора са болни, защото нямат сила на волята да вземат мъдри решения. Те са жертви на болестта, описана в добре познатия стих. Духът желае, но тялото е немощно. Матей 26:41.
Волята на тези хора е твърде слаба, болна, за да се съпротиви на натиска на хора или да победи изкушенията, поставени пред плътта им. Може да е болен духа ни. Най-важното изцеление, от което хората се нуждаят, е възстановяването на взаимоотношенията им с Бога. Без лично взаимоотношение с Исус, човешкият дух е мъртъв, много болен. Той е мъртъв към Бога поради грех. Затова духът има нужда от новорождение. Когато човек се новороди, Святия Дух може да го изпълни. Святия Дух е този, който носи дара на изцеление и ни дава власт да държим демоните далеч от нас, след като сме били освободени. Понякога хората осъзнават липсата на общение с Бога, когато изпаднат в проблеми. Като видят връзката между живота в духа и последствията в плътта, започват да чувстват отчаяна нужда от истинско познаване на Господ. Други са с толкова съкрушен дух поради хората около себе си, че изглежда всяка цялата им личност е смачкана. Затова изцелението на духа е най-важното и първостепенно изцеление, от което човек се нуждае. То има както вечни, така и времени последствия. Може да бъдем болни поради присъствие на демон в живота ни. Друг начин, по който човек може да се разболее, е поради присъствие на демон. Когато говорим на хората за силите на тъмнината, реалността на злите духове и какво те могат да направят в живота на човека, за тях е голямо облегчение да разберат, че има и друга възможна причина за болестта им. Тези останалите 6 болести не се изключат. Човек може да има такова заболяване и присъствие на демони, останалите 6 болести също да ги има. Продължителната физическа болест, например, ще причини много емоционална болка и нараняване. Не е нещо необичайно да срещнеш хора, които страдат в повечето, ако не и във всяка от тези области. При продължителното боледуване винаги има демонично измерение, с което трябва да се справим по време на служенето. Неосъзнаването на този факт ще накара някои хора да се почувстват добре от начало, но ще продължат да носят в себе си корена на проблема, който би им причинил още много потенциални болести. Разбирането за областите, в които хората може да са болни, им помага да оценят кои са факторите, които действат в живота им. Открили сме, че разясняването на тези неща от самото начало на всеки изцелител означава, че после хората са много по-отворени да чуят за Бога, защото осъзнават, че това наистина има значение и се отнася за тях. Нуждата да прощаваме на другите. От Господната молитва става ясно, че Исус направи прошката за нашите грехове зависима от желанието ни да простим. В Матея 6:15 той отново набляга на това, като казва: но ако вие не простите на хората прегрешенията им, то тогава и вашият Отец, който е на небето, няма да прости вашите прегрешения. Това са тежки думи.
за тези, чието сърце е пълно с непростителност и огорчение. Никой не обича да му казват, че греховете му няма да бъдат простени. Чували ли сте някой да говори по авоните? Няма да ти бъдат простени греховете, ако ти не простиш. Не се притеснай, Бог е любов, Бог те обича, Бог ще ти прости. Ще ти прости, ама ако ти не простиш, няма да ти прости. Това е истината. Това е чистата истина. Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеците, и вашия небесен човек няма да прости вашите прегрешения. Няма да ги прости. Няма да ги. А миналия път ви казах. Знаете ли защо ме боли десния крак? Защото не съм изповядал един грах. Като дете буднах един младеж, той беше половин метър по-висок от мен, грамаден, обаче аз го бутнах, той си удари коляното и така остана с това коляно. Много време влачеше крака си и сега точно десното ми коляно ме боли. И аз като лежах и ви, Господи, какво толкова съм направил? А помниш ли, Иван, кога го бутна там на пързалката? А помниш ли? Изповяда ли си този грех? Отида ли да поиска прошка на Иван? Не съм. Не съм ходил да му искам прошка. Ама и не съм се и опомнил, че съм го бутнал и така по този начин той си чупил крака човек. А и трябва да, а простил ли си на всички, теб, които са те били, които са те наранявали? Прощаваш ли? Разберете ме. Ето е истината, от която пълно е по църквите с болни хора. И те не прощават. И не могат, ама той не заслужава. С Димчо посетихме бабата на незрящата Теодора. Има ли човек, когато да мразиш? Има. Моя братовчетка, тя е магиосница. Тая моя братовчетка ми прави магии и постоянно стават в моя дом различни поражения. Можеш ли да им простиш? А, не мога, и дума да ли. Не мога да им проста. Ама ще умреш без сестра. Ма не мога да им проста. Трябва да им простиш. Чувате ли ми? Чувате ли ми вие, които страдате от магиосница? Ами, какво да кажа аз? Да не е заговорене тук, какви мърсоти са ми правили. Какви мърсоти на село, на кревата, в обувките ми. Димчо ще ви каже. Викам, дай ми панелата. Подава ми панелата, оп, изтърко лице едно яйце. Кокошката е влезнала вътре в къщата, снесла яйцето, вила го панелата и го сложила на кревата. И аз знам какво правят. Заравят яйцата в гробищата и после ги слагат в панелата, като вземе и пипне яйцето, да умре Петър Велев. Ева, Петър Велев не умира, те умират. Обаче простилница ми. Господи, моля те да ги докараш до покаяни. Благослови ги тия магиоси. Те може да ми са родини. Те може да са ми съседи, които искат да ме морат да ми вземат тук двора и къща. Моля ти се, прости. Простили ли сме? Нека всеки за себе си да си направи смите. Простили на всеки човек. Простили на тия, които те преследваха. Виждате ли колко тежки думи казва Господ? Но ако вие не простите на хората прегрешенията им, то тогава и вашия Отец, който е на небето, няма да прости вашите прегрешения. Запомнете го това. Оттам са проблемите на евангелските християни. Те не прощават. Те са новородени, те са кръстени святи, те говорят езици, те имат видения. Откъде накъде ще прощавам аз това нечестивец там, това безбожник? Не мога, няма да му прости. Господ ще го удари него. Може да го удари, ама може да не го удари. Може и да не го удари. Прощава им. Никой не обича да му казват, че греховете му няма да му бъдат простени. Ама Господ го казва. Господ го казва. Няма да ти бъдат простени. Ако ти от сърце не простиш на свекърват. Ако ти от сърце не простиш на мъжът. Ако ти от сърце не простиш на жената. Ама тя ти изневерила. Изневерила, не изневерила, трябва да й простиш. Ама той ти изневерила, трябва да му простиш. Иначе умираш и ти.
ако не му простиш. Много хора им харесва да мислят, че всъщност няма голямо значение какво вярваш или какво правиш, защото Бог е толкова любящ, че не би задържал прошката си от теб и не би те спрял да влезеш в Небесното царство. Широко отварят братята пастири вратите на Небесното царство и канат народа. Заповядайте, влезте, не бойте се, Господ ви хани. Такива вярвания не са в съответствие с Божието Слово. Те не са в съответствие с Библията. Въпреки, че някой смята, че е много трудно да кажеш на наранени хора такава безкомпромисна истина. Аз бих им отговорил, че е много по-вредно да не им я кажеш. Много по-вредно е да не им я кажеш истината, защото те ще отидат в ада. А Исус ясно ни показва чрез живота и поучението си, че на такива хора трябва да им кажем истината, независимо как ще реагират, независимо кои са те. Пророк Натан дойде при цар Давид. Царю, имаше един човек, който имаше много овци, а неговия съсед имаше само една овчица и той се грижеше за нея. И този дето имаше много овци, взема овцата на съседа си и я закла и я изяде. И цар Давид скочи. Този човек заслужава смърт и трябва да плати четирикратно на човека, на който е вземал овцата. И пророк Натан посочва царя и казва: Царю, ти си този човек! Ти си той! Как така? Която жена пожелаеше, можеше да я доведат при тебе. И твоя верен воин, служител, който е на фронта, ти видя жена му и каза да я доведат при тебе. Ти си този човек. Какво направи цар Давид? Падна по очите си и почна да плаче. Господи, съгреших. Господи, прости ми. А кога кажат на некои от нас: Абе, знаеш ли, направил си това и това, омърсил си една семейна постеля. Кой не го прави днес? Всички жени изневеряват на мъжете, всички мъжете. Какво толкова? Какво толкова? Какво толкова? Ама какво стана с цар Давид? Плати четирикратно. Прати Урия да отиде на фронта и каза на военачалника: напреднете, и когато Урия напредне към враговете, вие оттеглете, за да го убият, за да може да вземе жена. Ето ти уби Урия с меча на филистимците, амониците ли беше, ако не се лъжа, амониците. Ти уби Урия с меча на амониците. Ти си убиец, царю, царю, ти си убиец. Ето така трябва да се говори. А ако сме истински, ау, виждам брата пастир в бели дрехи, цели лицето му свети и води цялата църква, всички в бели дрехи. Това от Бога ли е това? Абсолютна лъжа. Ето ви лъже пророчество. Ето ви лъжливо видение. Ето ви лъжливо видение. И ние ще говорим после за тия видения. Друг път, другия път. От опит сме разбрали, че споделянето на истината с дълбока любов и състрадание помага на хората както да простят, така и да получат прошка. Да узнаят, че наистина им е простено. Понякога за първ път в живота им може да е най-важното изцеление, което някога са получавали. Облечението е голямо, защото влиянието на силите на тъмнината се разчупва чрез прилагането на истината и прошката. И ние с Димчо продължихме да говорим на тази жена. Повтарай след мене.
Господи, аз и прощавам на моите братовчетки и те моля и ти да и простиш. Още един път, още един път, още един път. И накрая тая жена каза, я, ами вече не я мразя. Я, аз и простих бе. Ставай, беше болна от рак. Не мога, ставай. Стана от леглото, изправи се. Но ние си заминахме и тази жена си преминава. Отива си от този свят, но простила. И тогава нейната внучка сънува сън. Интересно е, тя е ни изряща, а Бог и дава сънища и вижда сънища, вижда баба си, майка си и така нататък. И изведнъж баба и както си лежи, тръгва и полита към небето. И в небето я посрещат ангели. А баба и вика, я, мен ме приемат в рая, ами това възможно ли е? Ами възможно е. Възможно е като простиш, братко. Възможно е като простиш, сестро. Тогава е възможно. Ама ако не простиш, е невъзможно. Тук Исус казва, че е невъзможно. Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеците и вашия небесен Отец няма да прости вашите прегрешения. Няма да ви прости. Разберете. И така продължаваме да говорим за нещата, които ние трябва да правим. Много пъти сме били свидетели на големи битки демонични сили, живеещи в човека. Те се въоръжават с всяко възможно оръжие, което имат в опитите си да му попречат да изговори на човека прошка на другия, който, например, го е малтретирал сексуално. Демоните се опитват да му отнемат гласа, за да не може да говори. Карат го да иска физически да избяга. Атакуват дишането. Внасят разсейване след разсейване. Причиняват внезапни пристъпи. Стягат челюстите му. Карат го да иска да се удуши. Изобщо всичко възможно, за да спрат приложението на библейската истина. След като веднъж човек изговори думите на прошката от сърцето си, силата на демона, контролиращ чрез непростителност, бива разчупена и той може да бъде освободен. Може би сме виждали повече случаи на изцелени освобождения чрез прилагане на принципите на прошката, отколкото на всички други духовни принципи. Въпросът не е там, че църквата не е знаела тези основни истини и преди. Често тя просто не е имала смелостта да каже на хората истината, както Исус я казва. Някои теолози са се опитвали да променят поучението на Исус, за да го направят по-приемливо за задаващият въпроси рационален ум. Но това никога няма да доведе хората до изцеление и освобождение. Само когато непроменимите истини на Исус и Неговото поучение се приложат в живота на хората, тогава Бог може да те трансформира вътрешно, чрез пълна промяна на ума. Римляните 12:2. Разбрали сме, че когато хората са много наранени, отначало могат да простят чрез акт на волята си. Но когато Господ продължи да им носи изцеление на повърхността, може да се появят нови слоеве болка. Затова за някой от тях е необходимо да продължат да прощават, докато всяка болка в дадена област си тръгне. Когато Симон попита Исус колко пъти трябва да прощава, неговият отговор е 70 пъти по 7. Може да се тълкува както като да прощаваш на един
и същи човек много пъти за едно и също нещо, когато на повърхността изплуват различни слоеве болка. Така и да прощаваш на някого за поредица от различни обиди. 70 пъти по 7. Тази вечер да си спомним и за прошката. Дали прощавам? Дали наистина сме простили? Когато започва Великия пост, много хора ми се обаждат по телефона. Брат Петре, прощавай, простено ти е, прости. Простено ти е, прости. Разбира се, прощавам ти, сестро, прощавам ти, братко. Но ако има нещо, което сме задържали, трябва да си замислим. Да не бъде само е така, прощавам ти, прощавам ти, ама дали сме простили? И още един въпрос. Отекчиста ли се? Да спирам ли? След липсата на прошка към другите, скритият и неизповядан грях е може би най-големият покровител на демоните и всички болести. Скритият и неизповядан грях. Много скрити грехове оставили основна нишка в живота на хората, водят началото си от преди много години, дори от детството. Много хора са измъчвани от вина, тайно вярвайки, че тези грехове често пъти от сексуален характер са толкова ужасни, че никога не могат да им бъдат простени. В 1 Йоаново 1.9 е важен и любим стих за споделяне с онези, които знаят, че са съгрешили. Но ако изповядаме греховете си пред Бога, Той ще спаси, Той ще спази обещанието си и ще направи това, което е праведно. Ще прости греховете ни и ще ни очисти от всяка неправда. Това е слово изговорено към християни. Значи Йоан знаеше, че християните могат да паднат в прегрешение. Ние със сигурност можем да се грешим и го правим. За щастие, в своята милост Бог осигури адекватно снабдяване за падналото ни естество. Но има моменти, когато последствията от грехове ни могат, греховете ни могат да ни оставят болни или демонизирани, или и двете, както и в голяма нужда от прошка на Бога. В Яков 5.16 е много по-трудно за приемане от много християни, отколкото този от 1 Йоанова 1.9. Затова изповядвайте греховете си един на друг и се молете един за друг, за да оздравеете. Повече хора предпочитат да смятат, че греховете им са си техни и са нещо лично, затова изповядването им трябва да стане само пред Бог. Това е официално прието в целия протестантски свят. Да не се изповядат греховете, а може да ги изповядаме на Бог. И сега тук аз малко ще се отклона. Една нощ сънувах сън, иди в 250-та църква и кажи, години наред се молите и постите да дам дарба на изцерение на вашия пастир. Такава дарба няма да му дам. Но ако искате да оздравявате, изповядвайте един другиму греховете си и молете се един за друг, за да ви изцерява. Отидах. На Авона беше брат Тодоренчо.
Има ли некој некој откровение, видение со предупреждение? И ја ставам. Сан овак сан, чух глас којто ми каза, иди во прва, во втора евангелска 50-та црква и кажи, така говори Господ. Години наред постите и се молите да дам дарба на исцерение на вашия пастир. Такава дарба няма да му дам. Но ако искате да бъдете исцерени, изповядвайте един другим от греховете си и се молете един за друг, за да ви изцерява. И си седна. Тогава брат Тодор, Бог да го прости, вечна му памет, аз вярвам, че е при Бога, каза, брат Петре, това, че ние години наред постим и се молим Бог да даде дарба на изцерение, не е грях. И Господ не може да ни каже да спрем да постим и да се молим за дарба и изцерение. Ние ще продължим да постим и да се молим за тая дарба. А ние не можем да се изповядаме греховете като православните и католиците. Защото православните и католиците се изповядат един другим от греховете. Ние протестантите ги изповядаме само на Бога. Верна ли е так ли? Много хора считат, че трябва да се изповядат греховете само пред Бог. Не е лесно да кажат на някой друг какво са направили. Срамът или неудобството е повече, отколкото могат да понесат. И все пак в тази глава Яков рисува портрета на един болен човек, който вика презвитерите да го помажат с масло, преди да получи изцеление. Но преди това трябва да изповяда греховете си, за да получи изцеление. И ние сме свидетели, Иван, Нина, Зорница, какво стана в техния дом? Какво стана? Нито съм полагал ръце, нито съм ги помазвал. Изповедаха греховете си, само се помолих. Иван се го карали в Пирогов. Извикали са бърза помощ за дъщеря му. Били са инжекции. Обладана. Обладана като Криси. Същата история. Сгърчена, гледа в една точка. И когато се съгласи касетите с рок музика, с поп музика, с не знам каква музика, да бъдат унищожени, кърлени в копата за буклук, и когато се съгласи един албум с артисти, мъже и жени, разголени, да бъдат унищожени тия снимки, се помолихме, само се помолихме. Господи, изцери Зорничка. И усетихме помазание и сила. И аз се обърнах към нея. Усети ли нещо? Да! Усетих мир и радост. Изпълни ме мир и радост. Нито съм полагал ръце, нито съм я помазвал. Разбирате ли какво става, когато изповядаме греховете? Когато се съгласим да скъсаме с дяволите. Да скъсаме с тия артисти и с тия идоли. Защото един артист може да бъде вашия идол. Един футболист може да бъде вашия идол. Казвам ви една тайна, която я крия. Защото мисля, че станах убиец по този начин. Аз се помолих една вечер и казах, Господи, моля те да унищожиш моите идоли. Първо го попитах, имам ли идоли? Имаш. Кой е мой идол? По света и у нас. Аз не можех да си легна без да гледам по света и у нас. Трябва непременно, ама ми е станал идол. Имаш и други идоли. Моля ти да ги унищожиш. Отидах на работа. Дойде един шофьор
при нас сутринта и каза: идвам от Витиня. Котков и Аспарухов са мъртви. Глупости говориш! Скочихме ние срещу него. Ви глупости говориш, бе! Нали с нощи беха на телевизора и двамата. Мъртви са. Това беха моите футболни идоли. Аспарухов и Котков. Чувате ли? Господ не се шегува. Той не се шегува, когато трябва да събаря идоли. И сега, защо е така? И защо то народа крещеха по стадионите? Котков е Бог. Гунди е Бог. Богове ли са? Ето какво става. Кой виновен? Тия, дето ги издигаха в облаци, между които са били аз. Аз не съм викал, че те са богове, но съм си ги поставил като идоли. И Господ събара идолите. И затова ви казвам, ако имате идоли в домовете си, съборете ги и изфърлете от къща. Изфърлете идолите от домовете си. Така, трябва да изповядаме греховете си. Този стих на Яков ни показва, че понякога болестта може да е дошла вследствие на грях. В такива случаи, ако човекът иска да бъде изцелен, трябва да елиминира фактора грях. Сега аз прекъснах това съня и това, което ви разказвах за църквата, но когато си прибрах и брат Тодор Енчев ви каза: брат Петре, това, че ние постим и се молим за дарване и царение, не е грях, а това, че трябва да си изповядаме греховете един на друг, ние няма да го направим, защото това правят православните и католиците. Ние, евангелските християни, си изповядаме греховете само на Бога. Аз си отидах. Но тази нощ Господ ми каза: за тия думи, които Тодор Енчев каза от тамвона, го свалям от тамвона. Свалям го от тамвона. Чуйте ми всички пастири. И аз отидах отново на църква и им казах: за тия думи, че вие няма да си изповядате греховете и ще продължите да се молите за дарба и царени, Господ го сваля от тамвона. И това се разчу. И аз пътувам във влака, качвам се във влака и виждам там брат Борис Игнатов. Тичам при него и казвам: о, брат Борис, е, заедно ще пътуваме, ще си говорим и за Господ. А той ме погледна на криво и казва: ти ли, бе? Ти си казал, че баджанака ще слезе от тамвона. Това никога няма да стане. Брат Борис, е, ако аз съм казал, може да стане. Ама може и да не стане. Но ако Бог е казал, бъди сигурен, че ще стане. Няма да стане! На следващата неделя беше годишното събрание. На годишното събрание гласуваха 50 на 50, 100 души са били на събранието, 50 е за и 50 е против. И Виктор Вирчев подложи събранието за следващата неделя. Но преди да стане събранието, дяконите ми извикаха и казаха: сега до вечера е събранието, какво да правим? И да се помолиме. И коленичихме да се помолиме. И като се молихме, аз чух пост и молитва. И те се изсмяха. Абе, какво пост, бе, до вечера е събранието? Абе, какъв пост, бе, брат Петър, бе? Това не е от Бога, бе. Това чувам, това казвам. Пост и молитва. И когато Виктор каза 50 на 50, събранието, избора се отлага за следващото събрание, аз станах пред църквата и попитах: има ли време за пост? И двама души се обади: има! Има време за пост. Бог знае всичко. И на следващото събрание 84 против, 40 за. И съпругата
на брат Тодор стана и каза: «Не ви е срам, по цели нощи подготвя проповеди, за да ви нахрани, а вие да гласувате против». А тя милата не знае, че Бог каза: «Свалям го от амбома». За тия думи, чувате ли ме, протестанти? Не проповядвайте, че ще си изповядате греховете само на Бога, защото Господ ще ви свали от амбоните. Не дейте да лъжете народа. Това е Слово Божие. Но аз изпомних, че му казах: «Па, Тодоре, апостол Йоан и апостол Яков не са били православни и католици, бе. Апостол Яков не е бил православен. Той казва: изповядайте един други му греховете си, молете се един за друг, за да оздравеете. За да оздравеете». Още малко. Трябва да махнем фактора грях, ако искаме да оздравеем. Как? Като го изповядам, казваме греха и се отърваваме от него. Бог може да позволи на дадена област да нахлуе в живота ни, за да привлече вниманието ни и да ни говори ясно. Бог не ни изпраща болести, но в определени случаи те могат да бъдат допуснати като последствие от личен грях. Постоянно практикуваният грях представлява основен вход за демоните, а те често донасят със себе си болести и немощи. Нашето служение на съветване сме открили, че да споделиш откровенно заминали грехове и да им позволиш да излязат на светло, без да бъдеш осъдителен към себе си, е жизнено важна стъпка в подготовката на хората за освобождение. Защо Бог смята този процес за толкова важен? Вярвам, че тук действат следните няколко фактора. Всеки един от нас ще бъде благословен да знае, че има поне един човек, който знае най-лошите неща, които е направил и продължава да го обича. Кой е той? Исус. Исус знае за всичките зли мърсоти, които сме извършили, и продължава да ни обича. И продължава да ни обича. Второ, една от най-добрите спирачки срещу бъдещи грехове е фактът, че някой вече знае за нашите слабости. Трето, и целителното и освободително служение ще се подсили от библейския принцип, че двама или трима се съгласяват заедно в молитва. Той, на който си изпадал греха, ще се моли за теб. Така стана с дома на брат Иван. Ние с Димчо се молихме за тях, като чухме какви грехове се извърши. Няма вече голяма опасност да изпаднем в само заблуда, когато друг благочестив и изпълнен с духа християнин знае за греха ни и е готов да ни помогне в случай на нужда. Грехът много често е в основата на демонична крепост, която сериозно сме се захванали да разрушим, и понякога необходима помощ, за да получим освобождение. Вероятно ще бъде необходимо изцеление и в други области, като например емоционалната. Въпреки че Бог може суверенно да изцерява без човешка намеса, Исус инструктира учениците да отидат и да изцеряват болните. От опит сме установили, че проницателното служение на човек към човек обикновено е много по-ефикасно в тези области. Освен това, то въвежда трета страна, която обективно може да чуе слово от Господа за болния.
Например, богатия младеж имаше нужда да бъде конфронтиран греха в сърцето му, защото любовта към богатството очевидно беше по-силна от любовта му към Бога. Грехът трябва да бъде разобличен, изповядан, да се изговори покаяние за него и накрая да се справим с него. Тогава съветникът може да служи с изцеление и освобождение, с много по-голяма увереност, че служението ще е ефикасно и дълготрайно. Привилегия и отговорност е да чуеш изповедта на някого. Най-важното нещо е да запазиш всичко в пълна тайна, никога да не клюкарстваш за греховете на другите. Да имаш абсолютно неосъдително отношение и да бъдеш много смирен, когато някой изпада греха си, да се пазиш от осъдително отношение. Традициите, които включват изповедта като редовна практика от християнския живот, с готовност ще разберат колко е важно да се справим с греха по този начин. Но има нещо, за което трябва да се внимава. Ако изповедта стане твърде традиционна практика, вместо искрен отклик на сърцето от убеждение за грях, тогава тя може да се превърне дори в пречка за получаване на прошка и изцеление. Това може да звучи сурово, но ключът се намира в разбирането, което човек има за думата изповед. Да изповядаш греха си пред Бог или някой друг не означава да кажеш на Бог какво грешно нещо си направил. Освен пак, във всяка една такава ситуация е, че Бог е всезнаещ, знае всичко и Той вече знае за нашия грях. Думата изповядам означава нещо повече от това, да кажеш на Бог, че си съгрешил. Там, където има грях, той трябва първо да бъде видян. Хората трябва да разпознаят какво са направили и да решат как ще оправят нещата. Особено ако има въвлечен и друг човек. И има всеки последствие от постъпката им. Най-важното значение за изповедта е да се съгласиш с Божията присъда за извършения грях, да разбереш, че това деяние е било акт на бунт срещу Бога и да се покаеш, да се отвърнеш от греховното си поведение. Твърде често изповедта си е смятала за нещо, което се казва, а не се прави. В опит за установяване, за успокояване на съвестта, без никакво сериозно намерение да се прекрати практикуването на греха. Исус ни учи, че трябва да продължаваме да прощаваме на братата си до 70 пъти по 7. Въпреки, че това означава Той ще ни прощава по същия начин, аз твърдо вярвам, че Неговото сърце се наскърбява, когато упорито продължаваме да вършим един и същи грях. Може да дойде време, когато нашата изповед да стане само част от религиозна традиция и да носи в себе си смъртта на духовна смърт, а не семето на новия живот. Изповедта трябва да избира от сърцето, да простиш на себе си. Защо е толкова важно? Защото когато Господ събори Сатана и ангелите, които съгрешиха, означава, че когато човек съгреши, той също ще бъде изхвърлен от небето,
ако не се справи с греха. Ако не се справи с греха, много е трудно за някои грехове да се изповядат. Представете си, че някой тук от нас е извършил убийство и той таи този грех и го пази до края на живота си и го изповядал пред Бога и казал: Господи, аз убих човек, аз убих човек и е новороден, и е пастир, и е владика, и е патриарх, или е папа, или някакъв велик проповедник, а не се справи с този грех, този човек ще се събуди в ада. Господ не се церемони. Господ не се церемони. Какво трябва да направи този човек? Извърших убийство. Това е изповедта. Когато отиде свещеника при болния да го пита: искаш ли да изповядаш греховете си? Да не казва: абе, аз се скарах с комшията, абе, аз еди какво си, а да каже: ако извършил убийство, извърших убийство. Предадох моя колега и го убиха. Аз съм извършил предателството. Така че има грехове, които ако не ги изповядаме, ще си загуби спасение. Нека да не съдиме тия хора, но вие знаете, че един човек много пъти от Италия се обажда да се молиме недялко за детенцето му. Неговото дете се разболя. И аз имах откровение, че на това дете му липса някакъв хормон. И ако това дете, този хормон не се възстанови, детето ще остане джудже. И му се обадих и той отиде при лекарите и им каза: моля ви се, проверете този хормон в детето ми. А те си и смяли: глупости говориш. Но той настоявал и казал: ще си простя двойно и тройно и петорно това изследване. Моля ви, направете това изследване. Когато правят изследването, той е хормон, детето го няма. И това дете щеше да остане чудже. И тогава той ми повярва, наистина, много ми довери ми се, изповяда си греховете. Молихме се, детето започна да расте нормално. Но сега при него се получи така, че белия му дроб започва да произвежда някакви тъкани, които задушават алвеолите. И само няколко много близко време той вече няма да може да диша. И лекарите му казват, че единственото спасение е да му се присади нов бял дроб. Но за това ще трябва да напусне семейството си, да постъпи в такава клиника. И той казва: не мога да напусна семейството. Моля ви се, брати и сестри, молете се Господ да открие каква е причината за това заболяване. Но се оказва, че и при детето му се получава същото. И тогава Господ ми казва само една дума – греха. И аз му го изпратих по интернет, по скайпа, и той е идвал. Аз бех болен тогава от брохопневмония и не можахме да се срещнем там на Конгрешанската църква. Обади ми се, иска да ми плати пътните да замина за Италия. Няма нужда да заминавам за Италия. Изповядай греха си. Имало ли такъв грех в твоя род? Имало е. И аз вярвам, че Господ ще даде победа там. Амин. Но самия той, ако го е правил, също трябва да го изповяда. Не на мене, но на някой там в Италия. На християни, разбира се. Разбирате ли какво значи един грех в рода? Децата ще се радват джузета. Един грех.
Имаше едно момиче, което беше на 20 години и беше половин метър в Самоков. И техните родители ме поканиха от техна гости да се помолиме. И когато се молихме, те поискаха да знаят коя е причината. Причината е, че бащата на това момиче, вижте, той казва, че не е виновен. Но той е карал с по-голяма скорост през селото и едни деца са играли мач някакъв там на улицата и топката се е търколила през градинката и през улицата. И едно момченце е тичало по топката и като е тичало по топката, тя е минала под колата, той е карал камион, товарна кола, и детето се е ударило в задните гуми на колата и е загинало. И той казва, аз не съм виновен. Детенцето малко и не пораснало на 20 години. И Господ казва, за това. Ама аз не съм виновен, аз скоро скараше през селото. Дали е карал с 50 км или с 100 км. Разберете ми, последствията се идват от родители, от деди, от баби. И така, следващия път ще продължим, което е нещо още по-важно, да простиш на себе си. Чували сте много хора, когато казват, аз никога няма да си простя. Ще отидеш в ада, ако не си простиш. Аз не мога да си простя. Аз никога няма да си простя. Ако не си простиш, ще бъдеш в ада. Трябва да си простиш и на себе си. Трябва да кажеш, такъв съм, боклук съм, това го намаш. Защо не можеш да си простиш? От голямото ти самочувствие, от висшата ти гордост, не можеш да си прости. Защо не можеш? Защото си възгордял. Защото мислиш, че си много важен. И затова не можеш да си простиш. Но ще продължим следващия път. Ако сме живи и здрави, и ако ще Господ, защото виждаме, че нещата се сгъстяват. Нещата, имаме още бележки, ще се молиме, молитва за здраве, анонимно. Ние се молихме за тия бележки, ако трябва пак ще се помолиме. Така, съгласни ли сте да продължим да разглеждаме тия откровения? Да. И също тия съвети на Питър Хоробин, англичанин, който от опит, на практика ни показва каква бъркоти е по целия свят. И той има страшна съпротива против него точно от евангелските пасти. Точно е тия неща, които той ги говори. Не, ние няма да си изповядаме греховете. И аз съм свидетел на това, което каза Тодор Енчев, Бог да го прости. Аз, Петре, католиците, и протестантите се изповядат греховете. Ние няма да се изповядаме. Ние ще си изповядаме на Бога. Ами като ги изповядате на Бога, греховете си ще измрете. Че Бог не ми ли знае греховете, то трябва да му ги казвате. Бог не ми ли знае моите грехове, че аз трябва да му ги казвам. Знаеш ли, Господи, че аз направих това и това. А трябва да му кажа, Господи, направих това и това. Много те моля, прости ми това грех. Прости ми това. Еди, кой си грех? Запомнете го това. Ще има съпротива. Ами да има. Да има, обаче ние ще четеме тия неща, защото ще видите тук какво този брат вижда по-натам. Вижда по-натам негови познати пастири, близки, които не са влезнали в Небесното царство. И аз го казвам, за да ви чуят. Защото искам да ви кажа, че не тия, които ги величаят пастирите,
А тия, които им казват истината, те са им приятели. Много хора читат, че аз съм враг на Ангел Динов, на Никола Ангелков, на Иван Зарев, на Динко Желев. Много мислят, че аз съм и враг и те са ми врагове. Напротив, аз им бех истинския приятел. Аз отидах по Ангел Динов и му казах: брат Динов, пишеш дописки против християните и ги даваш доброволни отряд. Господ те предупреждава да спреш, защото ако не спреш, дава ти един месец срок. А той си усмихне и каза: не е така, брат Петре. Това не е така. Само след няколко дни Иван Зарев от Авона. Как да ви кажа, тая нощ Ангел Динов е починал. А тая нощ аз сънувам сън. Идва един воен с златни пагони, застава до вратата и казва: пастир Ангел Динов не можа да влезне в небеското царство. Той пишеше дописки против вас. Аз скочих и казах: той е писал дописки до вестници. Дописките натежаха на везните. Осъден е! Чувате ли? Председател на Перицятния съюз. Никола Ангелков пише до тонус и против вас държавна сигурност. Предупреди го, че му давам един срок, един месец срок, да се покая. Ти ли ще ме съдиш, бе? Ти си ходил при баптисти, ти кой си, бе? Ти ли ще ме съдиш, мене? След един месец Никола Ангелков си отиде. Георги Чанчуков, днеска ще го срещнеш. Кажи му: брат Георги, знам къде отиваш. Не е възможно да знаеш. И за Бога ли е невъзможно? А, за Бога е възможно, но не и за теб. Отиваш при Ангел Динов да му занесеш информация кои младежи са били на църква, баптистската църква. И той се стресна и черви си вика: вярно, там отивам. Спри! Защото Господ ми каза, че ти дава един месец срок. Ако не спреш, ще си завинеш. След 15 дни го срещам в трамвай номер 3. И той вика: абе, брат Петре, някои ми пишат, вика, писма, ми пращат анонимни писма и ми пишат: ей, предател, спри да предаваш хората, защото Господ ще те ликвидира. Брат Георги, аз казах ли ти в лицето? Казвам: защо ще ти пиша анонимни писма? За какво да ти ги пиша? Аз ти казвам в очите, бе, човек. Ама аз спрях. Ако си спрял, няма да имаш проблем. След 15 дни Георги Чанчуков почина от скоротечен рак. Не е спрял. Вие разбирате ли, че аз съм най-добрият приятел бил и на Динов, и на Чанчуков, и на... Не мога да му кажа името. Знаете ли, защо не мога да му кажа името? Защото е изтрито, на небето го няма. Няма го. Казвам ги тия неща, отговарям с пълната отговорност пред Бога, че ви говоря истината. Знаете ли къде ще се намеря аз, ако тия работи ги фабрикувам? Къде ще се събуда? Къде ще се събуди? И какво е направил Господ с тия откровения? Ами обичал ги е. Искал им да помогнат, да им се помогне. Но те остават като израелтяните, закоравяли. Ха! Писал съм тонус. Ами апостол Петър три пъти се отрече голема работа. Иди при Петко Бачваров и му кажи: пишеш донози против християните и ги носиш в партията. Покай се, защото ще умреш. Отидах при Петко Бачваров. Той беше някакъв, занимаваше се, поет беше. Някакъв поет пише стихове и въвеждаше някаква тази агитационната програма в Кремиковци. Имаше там нещо. Там работеше. Брат Петко, ти предаваш християните от църквата в партията. Ако не се покажеш след един месец, няма да ти има. Вярно е, брат Петре. Вярно е. Приехаме за кандидат член на партията. И ми казаха:
Поставаме ти партийно поръчение. Слушайте ме, партийци. Всички партийци сте имали партийни поръчения. Внимавайте с тия поръчения да се покаяте. Сприятели си с Петър Велев. Те се събират в неговия дом понеделник. Отивай често там. Сприятели си с него. Идва и ни казва и ни докладва и какво говори, къде ходи и с кой се събира. Това ми беше поставено като партийно поръчение. Ще продължиш ли? Спирам. Спирам, не ме интересува партията. След 10 години дойде на Болина Ливада. Брат Петре, ти си говорил за някой, че те е предавал в партията. Аз не съм. Ти си, брат Петко. Ама си жив. Знаеш ли защо? Ами защото каза истината, бе, човек. Ако Ангел Дино, ако Никола Ангелко, ако Георги, какъв беше там, от баптистите, беха казали истината, щеха да бъдат живи. А сега къде си? Братя, това, което Бог дава на този брат в Германия, не е случайно. Не е случайно. Моля ви, замислете се, замислете се, каквото сте дробили, вършили, изповядайте греховете си. Добре, сега ще си помолим и за тия дрешки, и за тия дрешки, и за още две пелешки има тук. Господи, покажи милост за Владко. Моля те, Господи, изцели баба Кръстина. Брат Недялко от Италия е сънувал два съня за църкви и пастири. Ти ли го? Аз го записах, защото той ги прати. Ама тия сънища къде са? Дали ги е пратил някой? По Вайбър ги прати. Има ги. А? Има ги, казвам, по Вайбър. Има ги? По Вайбър ги прати, да. Добре. Следващия път ще ги прочетеме. Чувате ли какво става? От Германия сънуват сънища за пастири и учители в Ада. От Италия сънуват сънища за пастири и учители в Ада. Да се молим за брат Недялко. Господ да го помилва, да изцери него и дъщеричката му Дебора. Тия смачканите са навесела, предполагам. Благодарим на Бог за изцелението на Бонка, Петя и Светла. Знаете ли кои са тия Бонка, Петя и Светла? Болни от рак. Не са болни вече, и царени са. Да се помолиме за Михаил. За пълно физическо изцеление. Христо го предлага. Михаил. За покаяние на моите синове Александър и Станислав и техните семейства. Амин. Милост Господи. Имам поведенческо разстройство и ви моля да ме подкрепите в момента. Ева, в поведението си има нещо разстройство. Ева, Бог да те благослови. Тя започна после молитва. Господи, даде сили. Добре, ще си помолим и за тези хора. И сега, тук се молихме. Сега за тези ще си помолим. И за тези дрешки. Съгласни ли сте? И следващия път да прочетем едно от откровенията на този брат от Германия и тия откровения от Италия. Да. Съгласни ли сте? Да. Немаме нищо против, ако има срещу нас неща, които Господ открива, трябва да си замисли. Защото и ние сме човеци, и ние грешим. И няма такъв, който да не греши. И Бог знае, че всички сме грешни, но Той даде изходен път. Повярвай в Господа Исуса Христа, ще се спасиш ти и целият ти дом. Това прочетахме от Деяния на Светите Апостоли, 16 глава. Така както тъмничният надзирател се спаси, като повярва Господ Исус Христос,
но като повярваме в Господ Исус Христос, да грабнем Евангелието, да вземем Библията и да я четеме, да я четеме, да четеме Новия Завет и Стария Завет и Новия Завет и да не читаме Божиите заповеди за маловажни, за нищожни и да внимаваме на живота си. Добре да се изправиме и да се молим. Ако некой не може да стои, нека да седи. Господи, благодариме Ти за тия откровения, които Ти даваш на братята от различни краища по света и те не ги изпращат, за да може да се насърчаваме, да вървиме в тесния път, да плезнеме през тесните вратички, защото широк е пътя, който води погибел. Господи, да не се впечатляваме нито от велики проповедници, нито от велики служители, нито от велики човеци, защото само Ти си велик, Господи, а всички до един ние сме грешници. И затова Те молим да ни простиш греховете. Прости ни греховете и дай ни сили и тия грехове, които не сме изповядали и ни пречат в живота и сме ги извършили след като сме били новородени, след като сме били кръстени. Ние, Господи, да ги изповядаме и оставиме, за да може Ти да работиш в душите ни, в сърцата ни, да бъдем за благословение на домовете си, за роднините си и на близките, а и на далечните, а и дори на враговете си да бъдем за благословение. Молим Те сега, мини от човек на човек и от сърце на сърце. И нека силата Ти, Душе Святи, да мине от темето на главите ни до сърцата ни и пръстите на краката ни. И тази сила да изгоре, да унищожи всяко враже присъствие в нашия живот. Духове болесни, зли и нечисти, напуснете телата ни, напуснете душите ни, напуснете умовете ни, напуснете волята ни, напуснете емоциите ни, махайте се от живота ни, напуснете домовете ни, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи Исусе, Сине Давидов, моля Те, пораси ни с Твоята кръв, слава да бъде на името Ти. Очисти ни от всеки грех, очисти ни от наследствената обремененост, очисти ни от клетвите и заклинанията. Ей, самите на нас ни прости, ако сме извършили, сме клели или сме проклинали себе си или другите човеци. Молиме Те и царявай ни сега, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос. И царявай главите ни, премахай главоболия, и царявай ушите ни, и царявай, молиме Те, сестра Елия, и цари лявото ухо, и цари и другите сестри, които имат проблеми с лявото ухо. И царявай, Господи, умовете ни, и царявай волята ни, и царявай краката ни, и царявай костите и ставите ни, и царявай сърцата ни, и царявай нормализирай кръвното налягане, и царявай от диабет, и царявай генитали, и царявай кръвоносни съдове, и царявай кожни заболявани, и царявай черни дробове, и царявай бели дробове, алилуя, и царявай стомашни заболявани. Молиме Те, Господи, и царявай тези, които са болни в момента от рак на гениталите, от рак на дебелото черво, от рак на черния дроб, от рак на костите. Молим Те за този Владко от Македония и цари го, Господи. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за всички Твои люде. Молим Те за тези дрехи, Господи, и цари ги, тези наши брати и сестри, които страдат. Освети тези дрехи. Амин.
освети тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата им болести духове, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете волята им. Идете там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте. Махайте се от сърцата им. Напускайте домовете им. В името на Исус. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни. Господи, благослови ни. Господи, изцели ни. Господи, бъди с нас. Амин. Молиме Те, благослови домовете ни. Амин. Ти знаеш колко брата и сестри викат към Тебе за децата си, Амин. За бащите си, за майките си. Милост Господи за Йоланта. Изцели я и помилвай я. Милост за брат Веско. Укрепи вярата и силите му. Милост за брат Димчо. Изцели майка му. Амин. Господи, изцели очите и изцели колената й. Милост за сестра Лили. Изцели очите й, Господи. Помилвай я. Милост, Господи, за всички тия Твои люди. Амин. Слава да бъде на името Ти. Амин. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме, Отче, Свати и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш, Който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както в небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лоша, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Отец, Всемогъщ, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човече и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бъде разлан за нас при Понтия Пилата и страда и вековема и възкръсна Велия Христо Христа и се възнесе на небесата и седни от ясно на Отца и пак ще бъде със Слава да са ни живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Святаго, Господа, живо нашия, който достави Слава, Комуто се покояваме и прославяме, направо се покояваме с Сина, и който и Боже Слава Божие, пред нас святата, Вселенска и Апостолска църква, и изповядваме до кръщение, за опрощаване на греховете, чакава течението на мъртвите и живот на бъдещето век. Амин. Така, може да седнете, ако има някакво видение, откровение, кажи, брат Христо, ако имаш. Давай, как се казваше този човек? А? Питър Хоробин. Хоробин, добре. Значи, всичко е точно както и той е практикуващ служител, обаче и той, Бог е позволил да се е заразил с тази дума религия. Изповед на религиозна традиция. Трябва да, така си мисля, защото аз знаеш друго думата религия какво е. Вместо в протестантски църкви думата религия омърсяват, за да се карат с другите. А трябва да каже лицемерна традиция. Така си. Има такава лицемерна традиция.
Ама религиозна традиция как? Да. То има лицемерна традиция. Ама религиозната традиция на православните католици не е лицемерна. Примерно, долу Камарци има традиция на 50-ница да се свети вода. Е, това какво е? Лицемерна традиция ли? Не. Свещеника отива, хората донасят един барел с вода, той взима една китка, цвете там, какво цвете се слага, мисля, че се слага и... Здравец. Какво? Здравец. Здравец. Здравец има още една билка там, която между другото, след това се оказва, че тая билка, като я натопиш водата и се поръси, унищожава микробите. Не си спомням какво беше, както и да е. Но, какво чете свещеник? Господи, както ангела влезна в капаната витезда и раздвижи водата, и който първо влизаше и оздравяваше от каквато и да е болен, така молете, раздвижи святи души тая вода и освети тая вода, който пие от тая вода и се поръси да бъде здрав. Е, какво е това, бе? Каква е тая религиозна традиция? Нали? Закостенела религиозна традиция. И който пие от тая вода и който се поръси, оздравява. И ето аз се поръсих, бех болен, поръсих се с тая вода и оздравях. За един миг оздравях. Аз ви го казвам, че съм го опитал. И така. Така че може да стане в традиция, в друг смисъл той говори тук за изповедта. Изпее си за изповедта и не го интересува. Даже някои стигат до там, че се хвалят с греховете си. Ти знаеш ли аз с колко мъже съм спал? Ти знаеш ли аз с колко жени съм прекарал? И се хвали с това. Е, това какво е? Това е изповед ли? Не. Той може би за това говори. Това не е изповед, това е баба и тлък, който ще те прати в ада. Там ще видиш. Къде си спал и с кого си спал и си вършил безмерно. Добре, има ли някой друг, който да има някакво видение, откровение? Ако няма, пак ви питам. Съгласни ли сте да продължим да четеме от тая книга и да четеме тия откровения, които може да дойдете от друго место? Следващия път брат Патриков може да прочете тия неща, които ги е изпратил Недялко от Италия. Господ дава, ето дава, за да може да и те да участват в нашото събрание. И ние вярваме, че според думите на брат Иво, той казва, че има около 6000 абоната, които ни слушат. Цяла Европа и по света има 6000 абоната, които ни слушат нас. И затова много трябва да внимаваме какво говорим. И на никаква цена да не се пускат тук такива фалшиви, лъжливи учения. Нали? Дева Мария родила още 4 синове и много дъщери. Това е лъжа. И за такива подобни учения, които се пръскат по евангелските църкви, тук трябва да бъдат изобличавани. Ако някой от нас се потвърди, друг да стане и да го изобличи, да каже, това не е вярно. Ето тук пише Библията. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Исус Христос е Господ. Дева Мария, майка на Господ Исус Христос. Край. Няма какво да умуват повече. Добре. И да направим ли едно отричане преди да... Какво ще кажа? Изморехте ли си? Не. Добре, айде, следващия път ще прави отричане. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин.
в цяла София, Амин. Цяла България, Амин. Цяла Германия, Амин. В цяла Италия, Амин. В цяла Израел, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи!